Johnny, dai, Johnny. Até isso, pedir. Até divertir. Até É, daí que as cobra, que as cobra. Aga isso, bem isso. Aga isso, gente, bem isso. Oh, oh. Dar unde perești de auto. Cu leagul sau străchie? Deci că poți interesul de acolo. Avea macaroniu! Avea mafia! Avea rincea! Pak se zina 5 minuty samo, když čekajte 5 minuty. Tež taky. Ale daj na čem kod stojka teda tedy. Čem kod stojka ta? Sve što se vidí. Дай на Джан код стойката. Alright, so I'm gonna tell you guys how I play the buckets, alright? So I've been playing drums real quick. Нямава, нямава. Давай, ба. Джан код стойката. Чекай да му пусне нещо хубаво. Скариш Коста, скариш. Айде сега, Исус Тигъра. Чомай, Ромале. Джан код стойката. Джан код стойката. Черната гайда и Исус Тигъра. Чека кралица. Дай пак, дай пак! Дай пак, бе! Стигне! Не, бе, не! Дай пак! Е, стигне! Дай пак, бе! Дай пак, дай пак! А лоше и път го направи! Вторият път ще стане! Вторият път ще стане, бе! Чанко, вторият път! Вторият път ще стане, вторият път! Дай още един път ще стане! Пробай, бе! На екс го удари! Здравей! Тигре, дай е сега напред го! Дай!
Kot! Jan Kot! Jan Kot! Jan Kot! Dobre! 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 Bravo! Bravo, bravo! Brz je! To je brz! Daj nekoj druga stojka! Стойките правиш ти, бе. Той те и прави. Ама... Да, ама то същото го правиш. Давай, давай.